Двама от следващите 8, новината, която видяхте преди малко в информационната емисия, са гости в нашето студио тази сутрин. Николай Недев и Веселин Костадинов. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни в началото на разговора още защо приехте това предизвикателство да се включите в този проект следващите 8? Аз приех предизвикателство от страната на утвърдените автори, затова защото когато бях на неговите години, на мен това не ми се случи. Пред мен вратите бяха затворени и аз трябваше да ги разбивам, за да си пробивам път. И се случи нещо хубаво в този град, че утвърдените отвориха вратата на младите, им посочиха, им казаха: ето, вие сте. Естествено, в утвърдените, в младите е бъдещето. Но те трябва от сега да поемат този път. Варна е град, който плаче да бъде естетизиран. Обикновените граждани вече забелязват липсата на съвременна пластика в града. Ние двамата работим в сферата на пластиката. В изложбата участват няколко много сериозни имена от утвърдените, като в сферата на пластиката, като Стойчо Никифоров, Венелин Иванов и аз. Нашия живот мина, а ние в града ни оставихме следа в градската среда. Оказахме се губещото поколение, което в същото време продължава в града да се правят бюстове, като се счита, че това е форма на естетизация на града. А мястото на бюстовете, може да е крайно мнението ми, е в гробищните паркове. А градът трябва да е жизнена среда, т.е. жив организъм и в него трябва да има неща, които да носят естетическа наслада, удоволствие за хората, да чувстват радост, че живеят в тази среда. Хубавото на тази изложба беше, че хората не бяха дошли, за да изпият чаша вино. Те останаха много след изложбата и разговаряха. Това означава, че тях ги вълнува. Те бяха радостни, повечето от хората. Вие споделяте ли тази визия и тази емоция? Да, напълно всъщност споделям тази визия. Той сравнява, нали, така, поколенията и затворените и отворените врати. Аз още го изследвам. Това, доколко вратите са затворени, доколко са отворени, но определено, да, това, което се случи сега тук във Варна, е един жест на сериозно отваряне на вратите. Най-малко заради не просто споделяме едно изложбено пространство, ами разговаряме, споделяме много идеи, т.е. има много сериозна комуникация, платформа за тази комуникация, което мен най-много ми хареса всъщност като идея и като посока, в която да се върви, защото има и такива, всички ги знаем, разединения и въобще така в средите на артиста лесно може да се прокрадне една така нужда за индивидуалност, която да премине в повече за затвореност, повече в някаква такава лична посока. Е хубаво, когато тези неща се дискутират, обединяват по някакъв начин. Защото... Липса на комуникация не само между художниците, а липса на комуникация между писателите, музикантите, композиторите. Някога това го имаше и то даде резултат в Варна. В римските терми някои си спомнят, че имаше театрални постановки, в които сценографи бяха художници, пък актьорите играеха. И се получаваше една симбиоза и едно обмяна на идеи. И по този начин изкуството се тласкаше напред във Варна. Тогава това беше времето на Вулкан, времето, когато се кажеше Варненския театър. Той сега е на ниво, но беше... Те самата атмосфера е била различна. Да, а нищо ни пречи да се възстанови. Принципа разделяй и владей в сферата на културата е грешен. Посоката е обединявай и върви напред. Добре, сега като я има тази среща между поколенията, между изкуствата и вие като замесени в тази среща, виждате ли голяма разлика между поколенията, между това, което младите хора имат въображение да сътворят и това, което вече утвърдените автори правят?
Ами, разлика между поколенията, аз честно казвам, въобще не съм фен на тия, въобще условности, така и предразсъдъци и някакви имена, които се дават, нали, на тия неща. Хубавото е, че когато спрем да говорим само за миналото, тогава вече към днешния момент е важно кой как ги чувства нещата, как ги вижда, колко адекватно и спрямо останалите, нали, реагира на най-такива събития, в които точно се комуникира. И това, което си говорим, е много полезно за всеки от тези автори, както за по-млади, така и за по-стари, защото ние се опитваме да сме абсолютно в крак с времето най-малко. Чисто технологично има ли различия? В смисъл, като използване на нови техники или нови материали или някакви такива иновации? Различия има, да, разбира се. Иначе културата е процес на натрупване, който не започва от сега. Той е започнал много отдавна. И процес на натрупване в отделния човек и в гилдията като цяло и в обществото. В този смисъл утвърдените не са на една и съща възраст. Има много автори, няколко автора, които са били много преди аз да дойда във Варна. Аз съм завършил 85-та година. 4 години преди да се случат промените в България. Технологично може би има някакво развитие, но по-скоро в пластична посока и в ценностна посока са различията. Младите са по-абстрактни, по-нефигуративни, но може би им е по-лесно да бъдат такива. Аз изповядвам тезата, че до абстракцията се стига, а не се започва с абстракцията, защото абстракцията е висша форма на синтез, нещо много сложно. Но те пък са по-смели, те носят идеите, които ние не сме реализирани. Аз като гледам него, виждам себе си, когато съм бил на тия години и му се радвам, защото той е направил това, което и прави, това, което аз не направих в живота си. Той направи крачката и излезе извън България. Аз останах тук. Аз мисля, че... Те времената са много различни. Времената, да. Сега в момента това да излезеш от България вече не трябва да се схваща като избягах, както това е останало в поколенията назад и ние много дискутираме напоследък. Защото това да излезеш някъде означава по-скоро да обогатяваш себе си, да събираш информация, да си сверяваш часовника с световната или европейска сцена. И всъщност моите идеи са точно в посока на това да поддържам контакти си тук с автори като него и колеги. Имаме дори в момента едно сдружение започва да набира сила от млади български, варненски автори. Сдружение Еволюция. Така че всъщност идеята е това, да артиста за мен да пътуваш, да е събираш и да живее през цялото време навсякъде. Тоест да отразява всичко. Колкото повече, толкова по-добре. Напоследък се получава една такава тенденция във Варна да се излагат така масово или ангро автори, които са извън Варна. Т.е. вносна култура. Тази изложба е един много добър отговор на това нещо, на тази тенденция, че Варна има много сериозен потенциал. Тази изложба крие страшен потенциал. Тези автори, които в началото споменах, всеки един от тях в ателието си има по 50-60 пластики или повече, които са малък размер. Те са малък размер за това, защото няма предложение те да бъдат направени голям размер. Тоест, града има ли желание, може да бъде променен, визията му да бъде променена. Въпрос на приоритет на администрацията е да реши, ще промени ли визията на този град, той да стане една жизнена, добра среда, или ще продължи с естетиката на 50-те години, когато са слагали бюст до бюст. Сега има един такъв конкурс в община Варна за... Всеки един може да се включи в този конкурс за визията на 4 възлови места в нашия град. Площада на общината, Шишковата градинка и още 2 места, които сега няма да задълбочавам да се сетя кои бяха, защото е важно да продължим разговора. Така че, ако имате такива идеи, предложения,
можете да се включите и наистина да имаме една много по-различна естетизирана градска среда. Има ли много въпроси между вас? Двупосочни, не само от младите към утвърдените? Въпросите са много. Те са безкрайни. Важното е, че ние малко имаме възможност да комуникираме. Не само между младите и старите, а изобщо. Варненските артисти имат нужда от едно място, където да се събират, където да дискутират. Аз не знам, може би сте чули, може да не сте чули, но аз от 15 години апелирам за едни философски кафенета имало в Париж някога, където са събирали тъй наречените интелектуалци и са говорили за култура. Ние някога се събирахме така и говорихме. Даже сме писали, когато сме се напияли толкова, че не сме помнили какво сме говорили. Но водихме разговори, спорихме, биехме се за изкуството. Така се прави изкуство. Когато то е част от живота ти, а не когато е част от периферията или част от нещо друго. Но ние имаме нужда от разговор. Ежедневен разговор, непрекъснат разговор. Града има нужда от този разговор. Вие ще има ли какво да разказвате така след време? Какво се случва сега с младите творци? Сложна ни е ситуацията и всъщност аз, честно казано, се почувствах направо в нужда да изляза извън граница и да потърся точно този тип комуникация, който тук не го намерих, и да потърся повече нови хоризонти. И всъщност най-вече условия за това да се чувствам добре, да правя нещата, които искам и да ги развивам тук. Защото просто в един момент се беше получило, да не кажа трудно, направо невъзможно. И това, което в момента ме върна тук, и пак и за известно време, защото пак заминавам за Германия, беше този проект и бяха тези мои приятели, които в момента са тук във Варна и се опитват да продължават в тази посока, за да се случват нещата, както си ги представяме всички. И това е наистина сложен процес и сам човек по никакъв начин не може да го постигне. Трябва да има колективност, трябва да има една обща идея и концепт, който да защитава от повече хора. Затова беше абсолютно прав за едни такива средища и чисто буквално, нали, кафенета, точки, в които да се срещат различни артисти и да се говори за тия неща. Много хора считат, че Варна е станала провинция. Може би наистина е така и на мен така ми се струваше, докато не видях тази изложба. Тази изложба дава не лъч светлина, голяма светлина. Аз ходя почти всяка година в Франция и последните 10 години всяка година направя по една или две изложби във Франция. Оказва се, че когато разговарям с френските артисти, те ми казват, ти трябва да се сравняваш с Микеланджело, с Леонардо, с Салвадор Дали. А когато го кажа тук, те казват, ти си някакъв маниак, нещо такова. Когато човек е тръгнал да става художник, той има право да се сравнява само с най-големите. Художника не може да бъде, ако е посредствен, той просто не е художник. Затова целите на Николай са същите като моите. Ние искаме да станем художници, както ето тези, които изредих. И е нормално да имаме претенции и към обществото, и към средата, в която живеем, защото имаме и възможностите да я направим, да я променим. Но от среща трябва да срещнем разбиране. Искат ли нашите съграждани да живеят в една по-интелигентна, по-атрактивна, по-духовна, по-хуманна среда или не искат? Ако не искат, те си живеят в тази среда. Ако искат, ние сме искат, трябва всички да направим нещо обаче. Така е. Да. Ами, надявам се да успеете така първо себе си да обедините като творци, да си намерите тези точки, които съм сигурна, че са наистина много важни за
духовния баланс на един творец и след това вече да заразите и обществото с тази мания по изкуството, в добрия смисъл на думата мания. Чисто професионално сега, защо пластиката избрахте за тази изложба и по принцип за себе си? Аз нямах друг шанс какво да избера. Това беше нещото, което съм правил цял живот, за което съм си мечтал. Мечтата на живота ми да правя скулптура. А защо не тръгнах в живопис? Защото най-откровенно имах една технология на изящните изкуства на Кирил Цонев и когато я прочетах, разбрах, че аз трябва да бъда химик, анализатор и така нататък. Аз не бях добър по химия и затова така се хванах с скулптурата. Скулптурата е моят живот просто. Аз мисля, че съм стигнал зрелостта. Скулпторите малко по-късно стигат своята зрелост. На така възрастна, голяма възраст и че мога да правя. Мога да кажа вече, че мога да правя скулптура. Николай, вие? При мен стана по подобен начин. Аз извървях така един път през различни части от изобразителното изкуство, различни сфери. Но всичко в един момент стигна от там, че за да се изразявам и за да си изразя идеите, просто ми трябваше трето измерение. Нямаше как вече да стане на лист. Просто стигнах до невъзможност да се нарисувам това, което ми е в главата. И просто в момента, в който започнах да третирам така пространството и да се изразявам в субекти и триизмерност, започнаха нещата още повече да ми харесват и това е нещо, което наистина няма как вече да не е част от живота ми. Тоест, това е абсолютно скулптурата, която ме завладя тотално. С кой материал предпочитате да работите и кой мислите, че е най-трудният за обработка? Най-трудният материал за мен е камъка, за това, защото така е философията на камъка е такава, че когато там само отнемаш, няма как да възстановиш това, което си отнел. И че всичко е съотношение на обем към обем. Когато отляво намалиш, вземеш обем, ти увеличаваш обема отдясно. Това е една много сложна философия, един много сложен разговор, който тече непрекъснато между камъка и художника и автора. И мисловен процес безкраен. И за мен това е най-сложното. Другите материали търпят някаква корекция, някаква промяна. Било бронз, било стъкло или каквото и да е. Но при камъка, и камъка е призван да се бори с времето. Той е както пирамидите се борят за времето, така и камъка е призван да се бори с времето. И вие ли мислите, че камъка е най-труден? Мен определено ми е доста труден. Аз предимно работя в метал и различни други материали, но като цяло ги обединява винаги метала, какъвто и да е било той. И всъщност с камък се занимавам от едно известно време и така съм много респектиран. Плавни крачки правя в тази посока и в случая това беше един нагледен пример за това, като комуникираме с тези автори, които са с дългогодишен опит в областта, на много неща се учим. Той го каза просто прекрасно това, цялата тази магия около работата с камък. И трудно мога да добавя нещо повече от себе си, но това, което наистина аз усещаме, че един материал с много много търпение и комуникация, очевидно. Да си говорите с него. С много дълбочина. Аз ви благодаря за този разговор, за нашата комуникация. Беше ми много приятно и се надявам да успеете да постигнете тези не чак толкова неизпълними грандиозни цели, които сте си поставили, които искате да се случат. Стига да има разбиране от още няколко страни. И тази изложба, този проект, следващите 8, да не е последната, която ще се случи и в следващите да се включите отново. И ние ви благодарим за отразяването на това, защото точно това е пътя в нашата посока. Колкото повече хора всъщност разбират за това, толкова повече те го подкрепят. Благодаря ви.